Нищо е изтръпнал. Няма се спита вечер, вика май. Видях, че се буден, вика май, че ще го препратя. До 9 гледах настройки, човек, тук за бордкаста, за стрима направо ти към. Като пишеш на английски, човек, като си го написал и той говори, и ти мога да го чуеш също на телефона ти, как го произнася. Това направо ми е ръската играта. Аз заради това слезнах, за мога да си видя тук настройките и сега ще пробвам. Хайде да видим на рамка дали ще можем да се вдигнем или как. Лягаш ли?
Thank you.